А в моя Явор. Абонирайте се за канала ни, напълно безплатно е. И за канала на Явор, той е нов в YouTube. Сега, значи, пак искаш да играем на този Шишко. Така ли? Да, със сигурност. Имам пък Кристофър Лайт за приятел в Roblox. Вау! Имам и пчелата Васи. Вау! Къде си бе? Що не си онлайн? Ето. Влиза, аз тук съм играл на някакви простоти. Между другото, гайс, пишете в коментарите, ако са включени, искате ли да играем на това. Ти вече си в дебеланкото. Идвам аз. Искаш ли да играем? Добре, аре, нормалната. Ще ти предложа да играем на другата версия, дето тя има няколко версии. Пусни са на изи. Виждам през стените! Не. Защо лефтна? И какъв е той, който бяга? Джойни ме! Я виж, Теди. Защо не мога да си го направя? Къде ще... О, боже мой. О, май гаш. Много ми трябва да му взимам скинове на този гард. Той ме държи тук в затвора, аз ще му взимам скинове. Да, със сигурност. Мечо, поздравей! Къде си? Тук ли си? Тук виждам 100 с скинове като тебе. Да, ето. Здрасти. Айде, иде тук. Да се отделим от тълпата. Да, виждам, много си задобрял, наистина. Нападна на първото ниво. Айде. Идвай, че те бъркам с тази аниме жълта картинка. Дръпни са, непознат. Нали те виждам. Как ден са хиля. Айде, марш. Сега това ще го запукам. Ела, бе, полицай. Ела. Чакай да си пусна аз тук. Сега събим. What? Аз наистина мога да го удрям. Не, той трябва да го видя. Той сериозно, аз се шегувах. Ела, брат. Мога по няколко пъти да го удрям. Мога да го убия по принцип. Не, ето ми е много интересно. Дали наистина ще стане? Ела, бе, мой. Не го оцелих нито веднъж. Между другото, аз там от килията преди малко видях някакъв да бяга. Той е на много малко, бе. Майко, остави го на съвсем малко. Гайс, убиваме ли го? Айде, убиваме го. Ела, дядка такава. Уби! What? Убих го! Така ти се пада, дъртак. Довиждане. И ако може никакво виждане, какво ще кажеш, Айде, идвай, какво про? Там как ще се кръстил. Яко про, какво про? Хищен ти разбирам как ста. Чакайте! Бъгнах играта. Нищо не сте видяли. Как? Ако си забрал предния път, когато не снимахме колко напред.
Не знаех, че има такото SD тук. Защо някакъв стреля с такото? Чакай, какво ми става, бе? Аз защо съм... Да, бе, натиснал съм го. Първо и второ... Не ми натиснато. Супер. Яворчо! Я върви. Аз нали го бях натиснал? Бог ми е свидетел, че го бях натиснал. Моля? Този заключи някакъв? Той заключва някакви... Какво ще стане, ако ме хване? Моля? Какво? Помощ, арестуваха ме. Някой да помогне. Ела, бе. Как ще ме арестуваш ти? Яворе, помощ! Арестуваха ме! Тото мен ме арестуваха, не мога да са... Защо не мога той да го удрям? Айде, разкарай се, бе! Не ми дава да скачам! Стартирам си гата. Не, по-скоро левела си стартирам. Той е някакъв пъл... Той пак ли е жив, бе? Той е някаква пълна гадина. Платен. Тук от 100 метра да го видиш, ще се вижда, че е платен. Майко, чакай, щях да падна. Добре. Яворе, прото идва. The pro is coming. Аз съм в кенефите. Лопатка! Може ли да си я задържа и да го пречукам с тази лопатка? Яворчо левитира, супер. Не, взеха ми лопатката, исках да го очаткам по главата. Шкемби. It's raining tacos, bananas the sky, tacos. I need the sky, just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, ням, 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 ням. Айде, протота изпревари, чао. Който е? Чао. Добре, ако обичаш топчета, не ме премазвай. Има места, където ще сакаем. До там никакъв шанс. Ела, бе, ще изкъртя. Чао, про! Отивам насам. Мога ли? Не мога. Яворе, кой се чува при тебе? Ела насам. Яворе, ела малко. Ела, искам да видя нещо. Мисля, че би трябвало тук да има secret room на това място. Ела, видим. Ела! Тук вече е спряла топката. What? Чил, тук наистина ли има secret room? Тук има... ОМГ. Тук има secret room. Can we do it? Да, аз изгорях в лавата. Да, бе, secret room има. Не знам, обаче аз паднах в лавата. Не, той го правим, Яворе. Той, независимо колко време ще го направи. Не знам, трябва да видя. Много трудно се скача тук. Много е напрягащо. Виждам последни... Yes! Добре, направи го. Извинявай, че да бутнах. Тук има... Взех диамант. Надявам се има някакъв изход. Надявам се има нещо... What? Гайс, абонирайте се за канала, ако виждате това, което и аз си виждам.
А кой е той? Кой е нормалният път? Не е ли това единствения път, че има и нормален? Той не нормалният път ли трябва да бъде или какво? Да, със сигурност ще си купя 350 за 350 робакс някаква група в игра, някаква глупост в игра, която сигурно никога повече няма да игра. И ти се изтресе като някой. Ела, тук има диаманти, можем да го грабим. Я? Бум, бам. Айде вече, и аз съм полицай, Елате тук, ела. А мога ли да я молтвам? Дай да я молтна аз малко тук. Възможно е, после трябва да скочиш в последния ъгъл. Бат, ако искаш, не го прави. Аз го направих само заради клипа. Може да видиш после на моя клип какво е станало. А кой е нормалният път? Аз продължавам напред след 3, 2. И аз чакай, той работи ли както в Майнкрафт? Мога ли да се... Не, явно не мога. Аз сега съм при тази дядка. Точно откъде ме причака. Я ела ти. Я ела тук. Я ела. Не идвай най-добре. Ела. Ела, те намятам. Не, това ще го убия докато те чакам. Ти там бъй, каквото искаш, аз ще го убия докато те чакам. Как трябва да го стане? Някой да ми каже в коментарите. Ела, бе, дядка такава. Добре, то няма да го убивам. Да, бе, да, няма. Добре, за какво е то? Яворе, не го минава, идва и да го убиваме тоя. Добре. Бум. Няма бум, много ясно. Не, това има... Какъв готвач, бе? Не съм. Как трябва да си отворя? Гайс, как трябва да си отворя? Бъгна. Ресетвам се. Той е буклук отново ли дойде, бе? Той е буклук отново дойде. Разкарай се, бе! Той го... Разкарай се, бе, глупак. Той не се спира! Пак идва. Майко! Добре. Спри се, бе! Ей, като дойда. Разкарай се, бе! Каква е тази досада тук? Тото е по-досадно от Владимир. Това е по-досадно от Владимир, бе, брат. По ная стълба съм. Браво. Аз... Моля те, остави ма, бе, буклук такъв. Остави ма на мира! Еди, остави ма на мира, бе. Той колко е плащал, за да се уреди така, да може да е полицай, че да има някакви тук да се движи, да има някакви колички, да може да ме арестува, да може да ме порти. Ела тук. Той ако го видя в реалния живот, ако го видя той е в училището. Не. Добре. За сега
Мишката още не е дошла. Май си помисля, че е левна. Пак Молдов! Моля, кога отиде там? Явре, кога отиде там? Кога го мина тоя дядка? Мене тоя платения 20 минути ме гонеше. Между другото, няма да го казвам, ще стане неловко. Няма да казвам той, което мислех да кажа. Ще стане много неловко. Чао, чао. Нищо. На тебе бих ти го казала, ама... Ще го кажа на тебе после. Аз сега съм на той, де трябва да пиеш напитка. Чао, чао. Какво е? Юпи! Да, аз съм там. Да, бе, там съм. Какво не разбера? Между другото, вече може да се оригнеш и да го спреш. Не, бе! Защо не ме чакаш? Аз те чаках предния път. Явре, няма да се разберем. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Добре, готов съм, минах го. Доста бързо. Предния път беше доста по-бавно. Аз съм тук, където затворниците... Тук мога да вляза, не е много ясно. Айде, бела. Моля. То хубаво така става, ама където точно трябва да има... камерата ме гледа. Тя хубаво ме гледа, ама... каквото и? Гъчук. Влязах в склада. Again. Добре, благодаря. Чао. Ще ви открият на стълбата, ако нямате нищо против. Оп! Айде, готово. Минах той, дето... сега съм на той, дето... Не отиде на там. Аватарчето ми, не отиде на там. Лайкнете, ако искате да има и клип на Fortnite. Този път може би без ява, защото той не си я инсталира. Кога ще я теглиш, бе? Яворе, кога си теглиш Fortnite? Добре, приемам, че... Ето, чухте ли го? Когато кажа не знам, можете да приемате никога. Аз съм почти на тях, сега въртя едни кранчета и съм точно там. Въртя тук едни кранчета и съм там. Абе, ти май наистина си станал по-добър. Вижте, спрели са тук специално, за да мина аз, са го спрели. Между другото, Явор предния път беше такъв нуб, че той не се опитваше да го спира, ами 20 минути, двойно повече, вместо 10 минути, 5 минути да изхарчи и да ги спре, изхарчи 20 минути, за да не ги спира и се опита просто да ги читне. Сега съм на той, аз съм на той, дето трябва да го прескачаш. Дета духа вентилатор и трябва да го прескачаш. Виждам те! Ти видя ли, ма буквално аз те видях. Защо моя герой е такава скрънза?
Какво ми са хили? Умри! А, така, умри! Аре, бе. Я, бре, и аз предните пъти виках аре, бе, ама никой не ме чуваше! Скрънца такава, събирай си багажа, един дота няма да не съм да видял. Трябва да си сменя скина. Откачих. Ще откачам. Някой да помогне. Скок. Скок. Чао. Защо не скоч? Ще на записа. Ще на записа да видя специално дали съм натиснал бутона за скок. Специално ще върна записа, за да видя дали съм натиснал бутона за скок. Значи първото нямам проблем. Второто вече ми се отдрискат до тука. Ти какво правиш, бе? Добре, на третото съм. Моля ти са, не троли. Не троли, не троли, не троли, не троли. Yes! Я, бре, къде си? Идвам за отмъщение, понеже не ме чакаш. Идвам. В какво се удари? Мога ли да те попитам, тъп аватар? Тъпа аватарка. Здрасти. Ей, готвачай сега, ще прецакам. Мога ли да го удрям и него така? Да, мога, ама и той ще ме удря. И аз не му бия никакъв деймидж. Супер. Къв калашник, бе? Той е... Аз ти ще мога да направя. Къв калашник, бе? Той е базука. Умри! Цели, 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 цели. Спамя му, ама тото и не му бие никакъв деймидж. А, не бием. Да, и аз го убих. То това защо е толкова лесно първо и второ, монетки. Той преди беше по-трудно. Я, бре, целата ела тука е. Яш. Яш банани и ябълки. И всякакви други. Умрях! One like, guys, one like. Кой чакаш, бе? Аз тебе чакам. И якото е, че вече са го направили, той да си го запазваме. Мога да целя с храна, когато си поискам. Например, сега. Майнк, влязах... Аз мислих, че играя... Аз мислих, че играя Roblox, не знаех, че играя Майнкрафт. Easy busy. I cheat. Why this is so easy? Why? Ако падна много, какво правим? Който замеря с храна. А къде отиваш? Да. Тото е. Аз сега няма смисъл да си ги взимам едно по едно отново, а после ще си използвам едно. Какво има тук? Голям бос, който искам да му степя главата. Моля, защо му бие 0 деймидж? Аз му бия 0 деймидж. Той е много силен. Bro, please wait. I can do it. I'll be killed you. You die. Bro, you die. Please. Please. I kill him? Can I kill? I kill him? Парички, добре, хубаво.
кинти. Сега, добре, там имам нещо, отивам да видя какво е. Лесно, просто му спами оръжията. Взимам... Again. Той е за буса. Взимам буса и отпрашвам. Довиждане! Довиждане! Газ. Чакай да заредя. Гайс, искате ли втори епизод? Да видим какво ще стане за бъста. Какво? Яворе, не псувай! Осъзнаеш ли, ще го качваме в YouTube? Да, малко бъгнах. Я се рестетна да видим какво ще стане. Добре. Гайс, аз до тук мисля Аз до тук... Не, всъщност, я видим всъщност какво има в този магазин. Там има някакви неща, виждам, мога да ги взема. Някакви... What? Тази игра продължава? Тази игра не свършва до тук, добре. Продължава. Това не свършва до тук, Яворе. Ако си мислиш, че ще минеш играта само с това, си в грешка. Тая държи въздуха. Не мога ли? Добре, мога. Не мога. Да, не мога. Гайс, готови ли сте да видим какво става след като направим и това? Разбрах. Първо минахме играта с кола, сега ще я минем с хеликоптер, после ще я минем с самолет. Така ли би трябвало да звучат нещата? И гайс, официално минахме играта и с хеликоптер, и с кола, и с човек. И заминах в космоса. Той не е платен, разбрах. Той просто... Моля. Не мога да повярвам. Този не е бил платен явно. Той просто е бил минал играта и... Тази игра няма край. Минах играта с човек. Минах играта с кола. Минах играта с хеликоптер. И пред мене има ракета. Сега и с ракета ли трябва да мина играта? Какво искаш да направя? Моля. You are not real. Are you serious right now, bro? Are you serious? You are not real. I dreaming. Моля. И сега какво? Сега включихме и хард мода ли какво? Официално отключихме и... Какво е това, бе? Цел 51. Официално отключихме и Alien версията на тази игра. Отново в самата игра. Лайкнете заради човечетата зад мене и заради цел 51, ако искате да играем и нея с Явор. Явор, така и не го уби този бос. Явор, ще видиш на клипа какво се е случило. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, лайкнете и се абонирайте, напълно безплатно е да следите други такива клипове. Това беше от мен. От Явор не знам. Това беше от моя клип, това беше от моя канал, това беше от мен и до скоро.